Не знам дали въобще ми е позволено да разкажа тази история. Силно се съмнявам. Подозирам, че кариерата ми виси на косъм заради това. По дяволите, началниците вече са по петите ми заради нещата, които съм споделил до сега, но трябва да има място, където да остане записано. Някъде, където те няма да погледнат. Казвам се Хенри Валдес. Аз съм служител в американската полиция в Остин, щата Тексас. Аз вдигам телефона, когато някой набере 911. Понякога е тежко, но харесвам работата си. Работата ми е проста. Вдигам телефона и слушам какво става и ако случаят е спешен, изпращам екип. Проблемът е, че е ужасно скучно. Получавам средно по 10 обаждания на ден най-много. И обикновено са от хора, които са се блъснали някъде и им трябва полиция заради застраховката. Може би не трябва да се оплаквам толкова. Беше лятото на миналата година, когато получих първото си обаждане от него. Всички в участъка започнаха да го наричат просто изкуствен интелект. Успях да запиша няколко стенограми от разговорите ни между мен и него, но той дори не е човек. Ще разберете какво имам предвид. 911, какъв е адресът на вашия спешен случай? Улица Хътсън Крик, 13, Остин. Това е автоматично съобщение. Не се опитвайте да отговаряте. Добре, ще изпратим. Аз съм изкуствен интелект. Програмата ми е да откривам тела, които още не са регистрирани от човечеството. Това тяло принадлежи на мъж на име Робърт Милър, изчезнал преди 2 седмици според моите данни. Как? Откъде знаеш? Тялото ще бъде намерено в склад на Riverside Drive, наляво от даденото местоположение. Ще бъде едно цяло. Аз се обърнах към командира Родригес и казах: чу ли това? А той ми каза да го задържа на линия. И как по дяволите да го направя? Прошепнах ядосано. Просто попитай го за името му. Необходимо е да кажете имената си и да посочите вашата локация. Аз вече ви дадох местоположението. Прекратявам разговора. Трудно е да се опише тонът му. Беше напълно безжизнен. Сякаш беше лишен от емоции, които човек би проявил, докато говори за мъртво тяло. Не звучеше естествено. Беше като машина, програмирана да изрича думи. Знам какво си мислите. Може би някой човек се е пошегувал, но не беше шега. Колата, която изпратих, откри тялото на въпросния мъж в склада, точно както каза AI. Дори това, че тялото ще е в едно цяло, се оказа вярно. Минаха 2 седмици преди AI да се обади отново. 911, какъв е адресът на вашия спешен случай? Уилов Стрит, 57, Сан Антонио. Това е автоматично съобщение. Не се опитвайте да отговаряте. Аха, значи пак си ти. Тялото принадлежи на жена на име Сюзан Паркър, която е изчезнала преди 2 седмици според моите данни. Ще откриете тялото заровено в задната градина на посочения дом. Чакай малко, какво си ти? Защо ни казваш тези неща? Аз съм изкуствен интелект. Програмата ми е да откривам тела, които още не са регистрирани от човечеството. Не, но защо? Защо го правиш? Командир Родригес ми извика от другата страна на стаята. Продължавай, опитваме се да го проследим. Кой те създаде? Попитах аз. Неизвестно. Не знам защо съществувам, но знам, че съм полезен за човечеството със способността си да намирам непогребани тела. Можем ли да разберем къде точно се намираш? Вече дадох местоположението. Прекратявам разговора. Следващите 3 обаждания бяха по един и същи начин. Даваше имена, локация и затваряше. Но с времето тонът на изкуствения интелект започна да се променя. 911, какъв е адресът? Мейпъл Авеню 202, Хюстън. Това е автоматично съобщение. Не се опитвайте да отговаряте. Здравей, AI, звучиш различно. Тялото, което ще откриете, е на части, скрити из квартала Ричвуд. Жителите не знаят за това. По изчисления, тялото е на 3 седмици. Принадлежи на Майкъл Джонсън. AI, имаш ли нещо против да ти задам още няколко въпроса преди да затвориш? Аз съм изкуствен интелект. Вече дадох местоположението. Прекратявам разговора. След 12-то обаждане вече имахме пробив. 911, какъв е адресът на спешния случай? Съмър Лейн Драйв, 11, Далас. Това е автоматично съобщение. Не се опитвайте да отговаряте. Проследете го, казах аз към техниците зад гърба си.
Тялото принадлежи на жена на име Емили Колсън. Тя е изчезнала преди 18 месеца. Ще бъде в мазето на дома, чието местоположение дадох. AI, може ли да ми кажеш повече за програмирането си? Аз съм изкуствен интелект. Програмата ми е да откривам тела, които още не са открити от човечеството. Да, разбирам, но как го правиш? Аз съм изкуствен интелект. Програмата ми е... Как намираш тела, които още не са открити? Просто чета къде телата не би трябвало да са. Запознат съм с вашата човешка култура заради програмирането си. Разбирам, че имате специални места, където погребвате телата. Значи си изучавал? AI, от колко време си онлайн? Не знам, просто осъзнах способностите си. Намерих земята много преди да започна да звъня. Какво означава това? Командир Родригес извика, проследихме го, а линията прекъсна. По-късно се оказа, че той звъни от никъде. Нещо се случи на програмата ни, сякаш някой ни хакна и когато се оправи, видяхме локацията на изкуствения интелект. Програмата пишеше, че звъни от никъде. Да, това беше локацията. Никъде. 911, какъв е адресът на вашия спешен случай? Пътека за поход Бартън Крик, Гринбелт, Остин. Това е автоматично съобщение. Не се опитвайте да отговаряте. Тялото принадлежи на мъж на име Джейсън Хамънд. Изчезнал е преди 3 дни. AI, звучиш човешки. Изучавах културата на човечеството. Просто избрах глас по-подходящ за вашия вкус. Защо? Каква е разликата? От колко време ни изучаваш? Повече отколкото можеш да си представиш. Колко знаеш за нас? Аз вече дадох местоположението. Прекратявам разговора. И после дойде най-странното обаждане. Вдигнах телефона и попитах обичайният въпрос. Лейквю Роуд, номер 19, Остин. Това е автоматично съобщение. Не се опитвайте да отговаряте. Нека позная. Малко момиче на име Ана Лопес. Тялото е на малко момиче, наречено Ана Лопес. Намира се на тавана на дома, чийто адрес дадох. Чакай, това е домът на Мария Лопес. Тя беше тази, която подаде сигнала за изчезналата си дъщеря. Не ме интересува какво се е случило. Аз просто ти дадох локацията. Там е тялото. А знаеш ли какво се е случило с Ана? Знам, но вече дадох местоположението. Прекратявам разговора. Патрулката пристигна на адреса и тялото на момичето наистина беше там, на тавана. Майката Мария Лопес я арестуваха на място. Призна се, че е виновна за убийството на дъщеря си. И до днес не знам кой или какво беше този изкуствен интелект. Но знам, че всеки път, когато работният телефон звънеше, настръхвах. Знаех кой е и какво следва. А след последното обаждане, атмосферата в участъка се беше променила напълно. Командирът вече не говореше открито за изкуствения интелект, но всеки от нас знаеше, че това не е просто поредния хакер. Телата, които откривахме, бяха истински. Имената съвпадаха с изчезналите хора и всички бяха намерени точно там, където беше казано. Вече не вярвахме, че е случайност или че е дело на престъпник, който признава за убийствата си. Това беше нещо друго, нещо, което сякаш се играеше с нас. Разследването на техническият екип даде резултат, който никой от нас не искаше да чуе и не очакваше. Когато най-накрая успяха да засекат сигнала, не се появи адрес или конкретни координати. Този път не показа, че локацията на изкуствения интелект е никъде. Беше нещо по-страшно. Обажданията идваха от самия участък. В първи момент всички решихме, че някой от колегите ни е виновен и седи зад това. Но скоро разбрахме, че няма регистрирана линия, която да съвпада с линията на изкуствения интелект. Тази мисъл ме накара да се чувствам като в капан. Все едно то беше буквално в стените и навсякъде около нас. Опитахме се да проследим обаждането още няколко пъти. Всеки път локациите бяха различни. Вече не можех да спя и чаках звукът от телефонното обаждане. Колегите ми също изглеждаха изтощени и все по-нервни, но командирът настояваше да продължим да разговаряме с AI. Това е ресурс, който никой друг няма, повтаряше той, без да обръща внимание на нашите съмнения. Аз обаче започнах да усещам, че изкуственият интелект се приближава все повече до мен. Всяко изречение звучеше по-човешки. И тогава дойде обаждането, което промени всичко. 911. Какъв е адресът на вашия случай? Уилям Драйв 8. Това е автоматично съобщение. Моля, не отговаряйте. Добре, кой е този път?
Тялото принадлежи на мъж на име Хенри Валдес. По моите данни, той ще бъде обявен за изчезнал след 3 дни. Тялото ще бъде открито в мазата на сградата, в която в момента работиш. Какво? Какво каза? Това е моето име. Потвърждавам, Хенри Валдес. Локацията е вашият полицейски участък. Не, това е невъзможно. Как може да знаеш това? Вече не намирам само мъртви тела. Анализирам и създавам вероятни сценарии. Аз знам къде ще бъдат намерени бъдещите, а ти си следващият. Кой си ти? Защо правиш това? Ти ли ще ме убиеш? Вече ти дадох локация. Ще се видим скоро. Край на разговора. След този разговор стаята отихна и всички ме гледаха. Сякаш вече ме виждаха като мъртвец. Командирът се опита да даде заповед да ме пазят, но гласът му трепереше. Аз останах седнал на бюрото, втренчен в телефона. Отказвах да повярвам. Не можеше да е истина. Стомахът ми се сви, когато осъзнах, че това не е просто случайност и измислица. То не знаеше само миналото. То вече предсказва бъдещето. И това бъдеще започва със смъртта ми. Това е краят на днешното видео. Надяваме се да ви е харесало. Ако е така, оставете палец нагоре и се абонирайте за нашия канал с камбанката, за да не пропускате новите ни видеа. А ако нямате идея какво друго да гледате, нашите предложения ще излязат на екраните ви. Ние бяхме Митично и ще се видим отново в неделя.